Нека всичко ви бъде само в легените, да няма нищо отстрани. Седем, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чакай, чакай, чакай! По-трима! Времето ви започва да тече след като минете антената, така че няма смисъл да се бутате. Вашето индивидуално време започва да тече след като минете антената. Първият бой на скачница към втория. Днеска сутринта обявлението от легенди парадни, който казва, че пасете точно 950 метра, може да се калибрите часовника. Този ли? Да. Давай, тате! Давай! Мите, моля те, мама. Давай, дечо Митко! Насам! Давай, Митък, преди малко мина Данчо. Нищо не се вижда. Това е първи километър на колелото, излизаме от Цуговчарк. Времето е перфектно, поне за сега. Не е нито горещо, нито студено. Водата беше добре. Малко се стормозихме с водораслите. Но сравнително добре беше плуването. Отклонихме се от пътя. Вече сме по пътя за Дорково. Ето тук ще бъде обръщането после. Имаме, мерси. Давай! После, нали тук обръщаме после? Сандвичи има ли? И сега тръгваме по маршрута, който обикаля язовира. До тук сме изминали 7 км. Средна скорост 21. Тя хваща и времето, което чаках и така да се съберем. Така че долу-горе добре. След малко трябва да келчи. Изотонична запина, докато чакам така да ме настигне. Колелото е натварено като магари. Така дойде.
Taze banançil. Мацка да снима. Да. Тук чак стана леко хладно. Ама как мирише хубаво на борове? Да. Без да ги кара без 30. Клетките са невероятни. Километра до тук. Още 10 по толкова. Гледките са много яки. Средна скорост 25 за сега. Сега само спускаме обаче. Важното ще е първата обиколка колко средна сме. Километра. Току-що преминахме през стената, голямата стена на язовира. Turbo Legend не можа да разбера, ние надолу ли сме, направо ли сме?
вече не сме около язовира, пътя за Дорково, тук почва спускането. Съответно навръщане тук е качването. Добър този звук, който се чува от колелото. Изтървах един завой. Само да не съм отгънал джанта. По-внимателно. Голямото спускане. 26 км. Край реката сме. Не знам дали микрофона ще хвани нещо. Краката леко изтинаха. Температурата може би няма 20. Тук на сянката 40 км в час. Един завой. Излязах отстрани и може би съм ударил, гумата се е изкривила или спирачката нещо се е изкривила. Трябва да погледна на някои от контролните пунктове какъв е звука, който се чува. Предполагам, че или спирачката или капалата се е изкривила. Капалата не изглежда да е изкривена. Тук обръщаме. Ще спираме ли? Да. Добре, аз искам да видя какво пилка. Една количка. Само. Е, така да снимем. Кой има? Къде гледам после. Качваме боира. 28 км. На пункта оправихме проблема с капалата. Сега остава да го качим това бъде. Максимално стъдяйки краката. Вече времето е страхотно, много приятно. Температурите са чудесни, единствено, че здрасти, че краката в маратонките замръзват пред високата скорост.
Пръстите ми леко са изцинали. Което малко предразполага към крампа на стъпалото. При мен ми се случва от време на време, така че трябва да внимавам. Това БР е 4 км. Ние сме в момента, стават още 3. Сега се движим добре. Средната ни скорост пада на 24,5. Тук при скачването сигурно още ще падне. Добре. 35 км. Точно в края на Боира спуках предна гума. Явно, когато излязах от пътя и срещнах бордюр, е имало цветнатина. За нещастие, вчера си оставих резервните гуми, инструменти и всичко останало заедно с чантичката, защото сметнахме, че няма опасност от спукване на гума. Но за късмет мина едно момче, което не от състезанието, просто се кара и даде гума и помогна да напомпим. Сега остава да няма проблеми до края. Трябва да наваксваме с темпото сега, както бяхме много добре. Сега сме на 20 км в средна скорост. Следващия пункт ще го пропуснем. Всичко движение ще бъде. Обърнахме, започнахме втората обиколка, средна скорост 21 км. Имаме да наваксаме още малко изоставането за гумата. Назад съм с един гел и един сандвич. Трябва да ги наваксаме сега.
няколко гледки да заснемем. Так. Просто сега си духам сама. Нямаш ли много хубав кадър. Въпреки, че това е ти кадър. Остави го, той ще се проточи назад. Да. Не много мощно ще стане. Първи километър. Спускаме за втори път. Към обращалото. Наваксахме. Вече сме на 22 км средна. Няма да спираме на пункта, ще гледаме да спестим усилия на краката при изкачването, за да влезем в бягането с добра кондиция. Айде, Павка! Километър. Стигнахме обращалото. Тук решихме да не спираме. Едно буклучи. Фърлям. И така, обърнахме. Сега мислим да пестим сили тук нагоре, за да има повече сила в краката, когато стигнем към бягането. Изчакам летака да му настигне. Тук средна скорост 22,5. Толкова искахме да бъде. Обаче имаме изкачване сега. Само ще падне. Спукването на гумата ни изгуби много време. Но долу-горе се движим добре. По-нагоре ще включа пак, като стигнем беседките. Това е бариера.
Има отсечки от четвърти ранг ли беше, група ли беше. Между 9 и 12 на кон. Като цяло първия път не го усетих много тежък. С изключение накрая, когато видях, че гумата ми е спаднала, всъщност това може и да ме е измъчвало допълнително, защото се наложи да карам с мека гума доста време. – 72 км. Бъяр свърши. Ето тук е мястото, където сменяхме гумата. Свърши се с Бъяра, остават 20 км до края на колелото. Митака има проблеми с крампи. Надявам се да преодолеем проблема и за бягането да няма грижи. Изчаквам го да дойде. Мятаме последните гелове. На последното пункт ще вземем една водичка. Да разредим изотоник. Попекват се. Гледам, че той си взима гела и аз ще взема моето. До пункта трябва още един. Пикът. Пикът тук. Това е гледката. Много готино. Температура приятна, сенки. Единственото неприятно беше с гумата. Но се радвам, че поне за сега няма повече проблеми. Мятам гелчето и до скоро. Последен пункт на колелото. Ще спрем малко да заредим електролитчета и магнезии. 85 км. И не остана вече почти нищо. Да, искаме тук малко да се отбим. Заповядайте. Че много заболяха. Какви номера сте? Какво беше? 7-8 и 4-8. Заповядай, има и други неща. Имате ли магнези? Да, ето тук има. Ей, сега ще сипя още. А това е магнези ли? Магнези разтворен. Да сипя ли магнези? Лимон, сол.
Лимон сок, да. Тук верно малко се позаредихме. Някак си ми светна. Не знам от колата ли. Втори километър. Наближаваме транзишъна. Един километра средна скорост, 4 часа и 20 минути. Долу горе, точно както го очаквахме. Все пак изгубихме много време при смяната на гумата. Сега финиширате, нали? Да, финишираме крилото. Човек ми помогна. Тяха да викат колата, да ме извозват. Когато спря той. Между другото видях той мъж, който вчера говорихте с него. Той малко по-напред, ние го видях. Той на бягането. Ние се движихме много добре с колата. Тая гума обаче, още на първата обиколка, излязах от един завой и ударих предната гума в един бордюр. Тя се измести. Взе да трака. Искам да помогна. Някой ми помага, ще да ми така накрие. Сега 21 км бягане. Като все едно до сега сме почували. Обърнахме преди малко, ето там. Малко водичка.
И тръгваме някъде. Там където е острова. Трябва да стигнем. Много прохляк ще гълтаме днеска. Ето ко Павлинчо. Голямо мъчение е това. Нон-стоп коли. Нон-стоп прахоляк. Само вижте колата как изглежда отзад. Това нещо го бягаме и дишаме с дълбоки гърди. Отворени дробове. Ако има от едната страна кола, от другата страна. Строежи, прах, чакъл. Първа обиколка. Където целиш? Не. Стига. Стига, ти пръскаш на всякъде. Магнези. Пръскаш на всякъде. Ох, три. Ай, тигри! Нямам сухо по себе си. Тя е нинджа. Ай, ще се включа след 2-3 обиколки. Това всичко се повтаря. Прах. Деца с пистолети. И маркучи. Коне. И слънце. Ето тук е обещалото. Къде е другия тигър? Заведи ме. Идва. Идва ли? Наближаваме финала. Това е пункта преди финала. Последната обиколка.
Още малко. Пиренски тигри бягат с мен за подкрепа. Не! С каква песен, гледай! Надолу ли? Тихо си. Как е? Всичко така. Всичко ток? Трасето? Малко топло? Как го докарахте този прахляк толкова много? Докараха ни го специално за тази година. До година няма да има прахоляк, но може пък да започне да ни липсва. Ако няма, ще записам пак. Казали са ни, че ще завършат асфалта. Имаме зона за релакс на щадрата на Асик. Как се? Още толкова. Още? Айде! Не, каза. Да. Това са виж къде е хладилника, ела. О, той.